Живеем в дигитална ера, в която емоциите са само на един клик разстояние. Независимо дали се свързваме с приятели, споделяме моменти или откриваме нови неща, онлайн светът е голяма част от живота ни. Но с него идва уникален свят от предизвикателства. Как да управляваме емоциите си в този забързан свят? В това видео ще проучим как да управлявате емоциите си, да поддържате здрави взаимоотношения и да използвате технологията, за да поддържате вашето благополучие. Социалните медии могат да бъдат мощен инструмент за връзка, но също така предизвикват силни положителни и отрицателни емоции. Публикуването на акценти, снимки на приятели може да ви накара да се чувствате свързани, но също така може да ви накара да се сравнявате, което може да нарани самочувствието ви. Лесно е да се увлечете в лайкове, коментари и безкрайните известия, но не забравяйте, че това, което виждате, често е само акцент, а не пълната картина на нечий живот. Социалните медии са предназначени да ви държат ангажирани, често като играят с емоциите ви. Разбирането на това може да ви помогне да се отдръпнете и да не позволявате тези платформи да диктуват как се чувствате. Негативните контакти онлайн, като обидни коментари или кибертурмоз, могат да бъдат трудни за справяне. Важно е да разпознаете кога нещо засяга емоциите ви и да предприемете стъпки, за да се защитите. Ако сте изправени пред негативизъм, омраза онлайн, запомнете следните стъпки. Блокирайте или ограничете потребители, които ги разпространяват. Докладвайте за вредно съдържание и най-важното, говорете с някого, на когото имате доверие за това, което изпитвате. Не е нужно да се справяте сами. Потърсете подкрепа, независимо дали става въпрос за приятел, член на семейството или познат. Не се колебайте да се свържете с нас, ако се чувствате претоварени. Точно както в реалния живот, качеството на вашите виртуални връзки има значение. Съсредоточете се върху изграждане на връзки, които са положителни, подкрепящи и автентични. Обърнете внимание на тона и съдържанието на вашите съобщения и се опитате да допринесете за здравословна среда. Положителните контакти ще направят вашето изживяване по-пълноценно. Ангажирайте се по начини, които насърчават разбирането, добротата и взаимното уважение. В виртуалния свят прилагане на техники за осъзнаване може да ви помогне да останете здраво стъпили на земята. Това означава умишлено използване на технологии, поставяне на граници и почивка, когато е необходимо. Отделете определени часове през деня, за да се откъснете, независимо дали четете книга, прекарвате време с приятели или просто се наслаждавате на момента. Тези почивки могат да ви помогнат да презаредите и да подобрят цялостното ви емоционално благополучие. Използвайте приложение за ограничаване на времето или настройки за уведомяване, за да управлявате по-добре времето си. Това ви помага да запазите контрола върху вашия виртуален живот, вместо да го оставяте да контролира вас. Обграждането с положително съдържание може да направи огромна разлика в начина, по който се чувствате. Следвайте акаунти, които ви вдъхновяват, присъединете се към общности, които споделят вашите интереси и се ангажирайте с съдържание, което ви кара да се чувствате добре със себе си. Като подредите дигиталната си среда, за да включите повече позитивност, можете да направите онлайн света място, което поддържа вашето емоционално здраве, вместо да го подкопава. Емоционалната интелигентност във виртуалния свят е свързана изцяло с баланса. Можете да създадете по-здравословен, по-пълноценен дигитален живот, като управлявате емоциите си, изграждате здрави взаимоотношения, самоосъзнаване и се фокусирате върху положително съдържание. В последното ни видео ще проучим как да приложим всичко, което сме научили, за да изградим устойчивост, да управляваме стреса и да се справяме в трудни ситуации.